Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути в понеделник, 25 март. Благовещение е Ден на майката. Архангел Гавриил съобщава на Дева Мария благата вест, че ще роди Спасителя на човечеството – Исус Христос. Според трактовката на учителя Петър Дънов, Христос е колективното чисто съзнание, въплътено в човешки образ, а именно доброто и възвишеното, което живее във всеки от нас. Без изключение, независимо колко го тъпчем и потискаме. Така че честит празник на възвишеността, на извисеното човешко съществуване. В началото се спирам на публикация от БНТ Нюс за посрещането на първия шенгенски полет. В 00 часа и 20 минути на 31 март на летище София каца самолет от Неапол и всички пътници за първи път ще напуснат летището без да минават през задължителната до момента паспортна проверка. От последния ден на март влиза в сила отпадането на гранична проверка за България и Румъния по въздух и вода с държавите членки на шенгенското пространство. Заминаващите пътници логично също няма да минават паспортна проверка. Първият шенгенски полет на летище Варна ще бъде в 01:25 часа от Берлин. На летище Бургас отварянето на границите ще бъде в 10:20 с посрещане на полет от полския град Краков. А да напомня, че и в 3 сутринта на 31 март, неделя, България се връща към лятното часово време, т.е. премесваме часовниците си с 1 час напред и директно скачаме на 4 часа. Ето някои от темите в днешното предаване. Защо? Въпреки осигурено финансиране, хората в Беловското село Габровица тънат в кал, а жилищата им са застрашени. Отговора търсим в предаването. Нов кабинет към ученическата спортна школа ще подпомага работата с спортуващите деца на Русе. Гледайте България в 60 минути. Какво мотивира треньор по бойни изкуства редовно да дарява кръв и да организира кампании? Нашите екипи днес са в село Габровица, в Русе, Бургас, Варна, Пловдив, Сандански, село Забърдо, Видин и Габрово, а наживо предават Елеана Цанова и Зорница Илиева. Ето ги и тях. Здравейте! Елеана, най-напред към теб. Здравей, Мариана. Оказва се, че голяма част от хората с сърдечни проблеми са заболели и от сънапнея. Един от основните симптоми съответно е хъркането през нощта. То се оказва не толкова безобидно, но какво съветват лекарите и по-конкретно кардиолозите, разказваме след малко. Много сериозен здравен проблем е това, така че си струва да научим повече за него. Зори, и към теб, здравей! Здравейте! От гимназията по туризъм в Габрово ще ви запозная с тези много талантливи деца. Надминаха очакванията ми, защото са направили една изложба, с която ни казват: не пренасяйте войната от вашите умове в нашите сърца. Разтърсващи са платната на децата и ще видите как това, което гледаме сега по новините, се пренася в техните сърца. Зори, благодаря ти, много тематично във връзка с днешния празник Благовещение на благата вест, денят на благата душа също така. Започваме. С класически пример за издевателство над хората, обикновените граждани, имам предвид, от страна на фирми, изпълнители на обществени поръчки, които забравят в кавички да си свършат работата, за което вече им е платена голяма авансова сума. Става дума за укрепване на свлачище, което хем застрашава домовете на хората в едно село, хем обаче бившето общинско ръководство е дало срок за изпълнение 200 дни. Всъщност, за да бъда точна, абсурдното е, че няколко дни преди изборите срока е удължен с нови 200 дни от кмета, който загубва изборите. Доста странно изглежда това. Примерът е от едно място на България. Казусът всъщност е валиден, абсолютно класически казус, за много места. Основен проблем. Ангел Узунов и оператора Осман Маджиров провериха на място какво се случва. Свлачището е заплаха за над 10 къщи в Беловското село Габровица. Държавата отпуска 3 милиона лева за укрепването му. Избрана е фирма изпълнител и работата започва малко преди местните избори миналата година.
Изградени са част от предвидените ламели и пилоти, след което изненадващо фирмата спира да работи. За проблема признава и новоизбрания кмет. Пети месец вече не се работи. В същото време се оказа, че договора е удължен с анекс малко преди местните избори. Буквално в навечерието на местните избори през 23-та година е удължен с анекс с 200 дни. Недопустимо е някой да получи 3 милиона лева и в същото време месеци наред да не върши нищо. Хората в селото са възмутени от това, но и притеснени за жилищата си. Тук е невъзможно да тръгнеш облечен като хората и да слезеш на център, дори за хляб да си вземеш. Ние се караме с мъжа ми кой да тръгне за хляб, защото сутрин е нещо страшно, когато вали. От нас нататък пък има болни хора, които се нуждаят, айде ми кажа, от често посещаване от линейка, абсурд е да дойде. Хората в селото имат и своите резерви към свършената работа. Ако не се направят тия пилоти тук в комшинския парцел, който е, при едно такова наводнение може да стигне свачещето до къщата. И, али може и по-напред и да бутне къщата. По проекта има още, които да се сложат отдолу и аз държа да се сложат тия подпорници ни, тия пилоти, защото къщата ни е застрашена. Затворя тук водостока. Къде ще върви тази вода? Един Господ знае. Направя само пилотите, къде поставя и това е. Цялата работа ми е това свършено. И разтуря. Разтуря ни тук терена. Его. Всичко е кал, всичко е. Земята е по улицата. На улицата е земята. В предвидените дейности е заложен и втори защитен пояс, като трябва да бъдат изградени 4 стени. От фирмата изпълнител обаче съобщили, че условията не позволяват да се работи. Нещо, с което не са съгласни както хората, така и общината. Наистина зимния период е, но имаше възможност месеци наред да се работи. Проблема е, че във фирмата има над 1 милион лева аванс, пети месец, не се извършва каквото и да била дейност. Общината е засипала с чакъл едната улица, за да може хората все пак да стигат до домовете си. По другата улица, с общински средства, машини периодично изравняват коловозите. Остава загадка обаче, защо предходното ръководство е удължило с 200 дни срока за довършване на проекта. От община Белово ще настояват пред фирмата изпълнител да възобнови работата си и да я довърши. Нашият екип, който работи в района на Пазарджик, ще следи какъв е развоя на тази история. Много жалка и срамна е тя. Сега към Русе, защото ученическата школа там от днес е с нова придобивка. В спортния комплекс Ялта беше открит методичен кабинет, който ще подпомага работата с деца. Какво точно ще се случва в този спортен кабинет? Русенската школа остава една от няколкото в страната, които дават възможност младите хора да спортуват безплатно, така че е важно. А Роман Сушков и Тихомир Стоичков сега ще ни кажат повече. Откриването събра представители на институции, треньори и партньори. Основната цел на новия кабинет по теория и методика на спортната тренировка е да се стимулира личностното развитие на децата. Нашата идея за кабинета е да имаме възможност за място, на което да прожектираме дигитално съдържание на различни технически елементи. След което да се направи анализ на елементите, да се отстранят грешките, за да може по този начин да подпомогнем изпълнението, правилното изпълнение на децата. Подобряват се възможностите за визуално възприятие на техническите елементи и за усъвършенстване на теоретичната подготовка. Ето какви, например, са конкретните ползи в вдигането на тежести. В залата при нас е много шумно и имаме необходимост от един такъв кабинет, който да ни даде възможност в по-спокойна и тиха обстановка след заснемане на дадени технически упражнения да се види дали е направена някаква грешка и какво може да се промени по изпълнението на даденото упражнение, основните или спомагателните. И също така използваме и да показваме от международни състезания различните видови техники, които се прилагат. Идеята е да бъде възможно всички спортове да се възползват от придобивката, които са в ученическа спортна школа. И ако има някой друг желаещ да ползва кабинета, с удоволствие ще му го предоставим за тази цел. Над 900 деца в Русе тренират 15 вида спорт, а школата е една от само 5-те останали ученически спортни школи у нас.
те все още са единствената възможност за безплатни тренировки за децата. Въпреки че тяхната цел не е високото спортно майсторство, много от шампионите в различни спортове са започнали именно от ученическата спортна школа. И сега към обещаната здравна тема, свързана с много сериозен здравословен проблем – сънната апнея. Тя е все по-често срещана заболяване през последните години, а голяма част от пациентите с сърдечна недостатъчност страдат точно от сънна апнея. Тя има много сериозни последствия и върху ежедневието на хората. Състоянието, при което човек спира да диша по време на сън. Как се отразява той, какви съвети дават лекарите? Дали е лечимо също заболяването? Еляна Цанова сега търси отговорите на всички тези въпроси. Здравей отново! Здравей, Мариана. Наистина изключително сериозна тема, както каза и ти. Тук така притеснителното е, че пациентите с сънна апнея често заспиват в необичайни ситуации, на необичайни места, да речем, докато работят на компютър, докато шофират. Но повече за това всъщност колко е опасно заболяването ще разберем от доктор Гергана Карцелянска, която е кардиолог към Университетската многопрофилна болница в Бургас. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, доктор Карцелянска, какво представлява сънната апнея? Нека да обясним още веднъж за хората, които не са запознати толкова с това заболяване. Това всъщност е нарушение на съня, което се характеризира с наличие на паузи по време на дишането, по време на съня. Тези паузи могат да бъдат с различна продължителност от 10 секунди до няколко минути в най-тежките случаи. Колко минути? Ами една-две минути. Естествено, човека все още има някакви механизми, по които успява да се събужда и да поеме въздух. Тези паузи могат да бъдат от 5 до 30 и повече на час, което е изключително сериозно наистина. По-често се срещат при мъжкия пол. Обикновено сънната апнея е два вида. Не обикновено, тя е два вида. Централна и обструктивна, като най-честа е обструктивната. Добре, а кои са най-характерните симптоми на заболяването, освен така хъркането през нощта? Точно така, хъркането е най-характерният симптом, но обикновено хората, страдащи от това заболяване, те са изморени през целия ден, събуждат се изморени, летаргични, без желание за работа, имат честа промяна в настроенията, като може да доведе дори до депресивни състояния. Наблюдава се една нарушена когнитивна функция, смисъл такъв, че пациентите трудно запомнят, не могат да се съсредоточат върху работата си. При мъжете се наблюдава и нарушено либидо. Тоест всички тези симптоми, които изборихте, така ни показват, че не е задължително всеки, който хърка, да има сънна апнея, нали така? Точно така. Хъркането е при някои състояния, нали, ползи на самата глава, нещо физиологично, но когато има такова спиране на дишането по време на съня, това вече е патологичен процес. Тялото така не се снабдява пълноценно с кислород, това води до неспокоен сън, нали така? Точно така. Съня главно се разделя на две части. Нали, по-повърхностен сън и по-дълбок сън. А кога се случва това с спиране и поемане на въздух? В коя част от съня? Ами обикновено е в дълбокия сън, което всъщност е и причината така жестоко да се нарушава механиката на съня. И всъщност това е причината, защото по време на дълбокия сън човек се възстановява си функциите, нали, силите, събужда се свеж, когато го има този пълноценен сън. Но по време на сънната апнея, нали, пациентите с това заболяване, понеже е нарушен точно този сън, ние не можем да се възстановим и събуждаме летаргични изморени. Да, нека колеги, сега да видим историята и на човек, всъщност, който от няколко години е с поставена диагноза сънна апнея. Как се справя той и как живее към този момент? Тодор е диагностициран със сънна апнея преди близо 6 години. Разказва, че често хъркал през нощта, а 12 часов сън не му бил достатъчен, за да се чувства бодър. Не можех да се наспа, някой път даже заспивам като шофирам. Хърках и като спа не си взимам равномерно, не дишам равномерно. Разтревожена за състоянието му е и неговата съпруга, която се буди през нощта. Усещала съм, че някой път не му стига въздуха и съм се притеснявала. Затова
Тодор решава да се изследва и да се консултира със специалист. Лекарите му предписват специален апарат с вграден увлажнител и маска, който подава необходимото количество кислород към организма. Отзади е с ластици, а апарата фактически има резервоарчи за вода, където въздуха се увлажнява и има също за нагласени за топъл и студен въздух, къде си го нагласиш и спиш с него. С негова помощ Тодор вече не се задушава, докато спи. Има два вида. Или на цялото лице, на носа и на устата, или само на носа. Ама аз, понеже имам хроничен синузит, го слагам и на носа и на устата. И се слага вечер, като ти се приспи. Тодор купува апарата за сън на апнея от Турция за 1500 лева. У нас цената може да достигне до 3000 лева, като сумата не се поема от здравната каса. Така някои от болните нямат финансова възможност за да ги купят, а това може да доведе до фатален край. Сега продължаваме нашия разговор с кардиолог, специалист по тази тема, която ще ни каже пък защо сънната апнея е така един от рисковите фактори за инсулти и за инфаркти. Има много проучвания в тази сфера. Основните моменти са няколко. Най-важният е, че доказано е, че има връзка между сънната апнея и артериалната хипертония. Обикновено при пациентите със сънна апнея много по-рано и много по-тежко се развива сънната артериалната хипертония. Много по-трудна е на лечение тя, което води до едно задебеляване на съдовете на сърцето, там развитие на атеросклероза и образуване на тромби, което всъщност причината за инфаркти и инсулти. Втората част, нали, от втория момент, втората причина за развитието на тези заболявания е оксидативният стрес. По време на тези дихателни паузи в организма се натрупва по-голямо количество въглероден диоксид, който води до оксидативен стрес и директно нарушава функцията на съдовете, което отново води до атеросклероза и инсулти, инфаркти. И естествено, хабитуса на пациентите, те са обикновено с надорменото тегло, с метаболитен синдром, вече са развили или развиват захарен диабет. Тоест с други хронични така съпътстващи заболявания или не е задължително да ги имат? Не е задължително, но почти винаги са свързани. А какви мерки могат да предприемат хората? Знаем, че има апарат, с който може да се спи през нощта, но той пък е доста скъп за някои от хората и те не могат да си го позволят. На съжаление, наистина е така. Апаратите в момента са около 2-3 хиляди, дори до 5 хиляди струват. Но все още здравната каса не е реимбурсира нищо от тях. Много се надявам в близкото бъдеще да успеем по някакъв начин да помогнем на тези пациенти, защото в същото време, нали, лечението на това заболяване е сравнително лесно. Нали, да, какво е лечението? Само с този апарат ли? Не. Естествено, първоначално прибягваме до промяна в начина на живот на пациентите. В смисъл на ослабване на тегло, двигателната активност да се подобри. Ако това не помогне, има различни устройства, които могат да се слагат в устата, така че да поддържат самите въздухоносни пътища отворени. Апаратите са третото лечение и вече крайната степен е хирургично лечение. Какво представлява това хирургично лечение? Ами, зависи от самия проблем. Ако се намери причина за тази сънна апнея, като например при пациентите, които имат чести алергии или изкривяване на носната преграда, това е хирургичното лечение, което може да се направи в случая. Естествено, вече УНГ специалистите могат да кажат нещо повече в тази сфера. Ние не можем. И кажете ни за финал, какви превантивни мерки можем да спазваме, за да избегнем това хронично заболяване, защото то е хронично. Да, то е хронично. Ами, колкото и банално да звучи, правилна храна, добро движение, навън, на въздух, на слънце и това е. Много ви благодаря за този разговор. Ами, както разбрахме, хъркането се оказва не чак толкова безопасно. Затова, освен него, когато забележим и други симптоми, нека да посетим специалист, за да може да хванем заболяването на един по-ранен етап и да не се стигне до фатален край.
Да, и пак стигаме до основния извод, че здравословният начин на живот, добрата форма, адекватните килограми, тегло и така хубавия начин на живот, точно така, това води до превенция на и това заболяване, освен на всички останали. Еляна, благодаря ти, че ни напомни за него, за да се вземем в ръце, ако не сме. Сега към националната кампания за кръводаряване на БНТ, което е в разгара си. Знаете, 7 седмици, 7 четвъртъка, 7 акции по кръводаряване в 7 български града. Следващия е Търново. И в този контекст се срещаме с треньора по ММА Николай Добруджански, който е дългогодишен кръводарител. За него можем да кажем още, че има и богат опит в организирането на кръводарителски кампании. С примера си е успял да привлече само за ден близо 100 души за кръводарители. Кои са добрите практики в тези акции? С него и семейството му ни среща сега Силвия Русенова и оператора Владимир Съмналиев. Николай Добруджански за първи път дарява кръв преди 25 години, за да помогне на свои близки хора. Решава да продължи. Включва се активно в кръводарителските акции в казармата. Като премахнахме наборната военна служба, се оказа, че има доста сериозен недостиг на кръв. И всеки от нас мисля, че се е сблъскал поне един път в живота с ситуация, в която на негов близък роднина се налага да се кръвоприлива. И това е проблем, когато хората трябва да се занимават с важните неща, когато трябва да се грижат за болните, всъщност са принудени да търсят кръв, да се молят на близки, нещо, което според мен не трябва да се случва, особено от 21 век. Преди 10 години Николай заедно със свои колеги създадоха една от най-успешните инициативи във Варна – благотворителност и спорт. Без почивки! Възможност за всички желаещи да спортуват безплатно под ръководството на опитни треньори. Със същия хъс успява да привлекат и много кръводарители в 7 мащабни акции, организирани от тях. Във всяка една от тях участват над 100 души, а в първата кампания се включва и съпругата на Николай, Йоана. Преди това си мислех, че ще е нещо страшно, че може би после ще ми стане лошо или няма да се чувствам комфортно, но определено няма нищо такова и е много, много е хубаво да се дарява. Чувстваш се пълноценен, така че после нямаш никакъв дискомфорт, поне при мен нямаше, така че няма проблем да се дарява. Всеки може да пробва просто веднъж и ще види, че няма нищо страшно. Според Николай Добруджански най-успешни са кръводарителските акции, организирани с призив за конкретен случай. Примерно имаше наскоро случай с една родилка, когато страшно много хора откликват на призивите, особено когато се разпространяват по медиите. Това показва, че хората са готови да кръводаряват, не се притесняват. Тяхните опасения не са от това, че не е здравословно. Просто трябва да има нещо, което да ги фокусира и да ги обедини. Хората имат нужда да се чувстват част от нещо голямо. Това е много важно. Така че, когато има конкретен случай, много хора откликват. Когато обаче призива е просто хайде да дарим и да бъдете част от масата, тогава хората някакси не са готови да го правят. Не, че не искат, просто не усещат нуждата вътрешно да отидат да го направят. Индивидуалният подход към всеки един кръводарител също е важен в една акция. На всеки, който идва да кръводарява, давахме малко подаръче. Било то, ще дадем чаша с някакъв надпис за кръводаряване, било то стикер за телефон с кръвната група. И мисля, че по този начин хората виждат реално, че някой оценява тяхния труд, защото това е труд, който трябва да се положи да отиде да се дари. Те усещат индивидуалното отношение. Мисля, и това беше една от причините, поради която и кампаниите не бяха толкова успешни. За да бъдат още по-успешни кампаниите, трябва да се взаимстват добрите практики от други държави, смята Николай. Надява се и у нас един ден, както правят в скандинавските страни, на кръводарителите да си изпращат съобщения в момента, в който с тяхната кръв е спасен човешки живот. Така човек се чувства част от нещо голямо. Той знае, ето конкретно, да, на този ден, примерно за такъв вид операция е била използвана моята кръв. Той вижда реално резултата от своите действия. Сега Николай Добруджански подготвя следващата мащабна кръводарителска кампания. Планира е да се проведе през юни. Ще
ще помогнем, ще отразим, ще покажем, защото трябва да имат отзвук в цялото ни общество добрите дела. А нашата кампания е съвсем скоро. Тя продължава в четвъртък и поредната акция в Велико Търново. Тече мобилизация там от няколко седмици. Всички са много ентусиазирани, много ни подкрепят, включително общината. Ето вижте обращението на нашия добър приятел и ваш познайник, вярвам, Калин Василев, Калимбата от Търново Рънс. Здравейте, приятели, и поздрави от нашата организация за здраве Търново Рънс. Тази година ние навършваме 10 години. 10 години, в които ние убеждаваме хората да правят добро и да се грижат за себе си и за ближния. А един от най-стойностните начини да направиш добро е да дариш кръв. Всъщност много повече. Дарявайки кръв, ти спасяваш човешки живот и моментално се превръщаш в супергерой. Сега е моментът и ти да се включиш в националната кампания по кръводаряване. Не ти коства нищо, а се оказва, че е и полезно за здравето. Позаинтересовай се къде в твоя град или община можеш да дариш кръв и го направи. При това не само този месец, не чакай кампании, а през цялата година. Поздрави от Търново Рънс и не забравяй, ти си на ход! Ние сме на ход сега, БНТ, както и вие, разбира се, нашите зрители, за къде сме без вас. Този четвъртък от сутринта рано в отделението по кръводаряване в Велико Търново, болницата, ви очакват екипите, очакват ви и нашите екипи. Зорница Илиева ще предаваме на живо в сутрешния блок, денят започва. Ще покажем и какво сме постигнали вечерта в нашето предаване България в 60 минути. Между 5 и 6 очакваме ви, за да засвидетелствате съпричастност към хората, нашите сънародници, които страдат, които имат нужда от кръв, не само при спешни кръвопреливания, защото тогава някак успяваме да се мобилизираме, но и много болни, възрастни и малки деца, които имат нужда от регулярно кръвопреливание. При тях наистина качеството на живот много се влошава, състоянието им се влошава. Самите деца, ако са в по-ранна възраст, такава, в която интензивно се развиват, наистина тяхното развитие спира и те много страдат. Така че нека покажем съпричастност, нека покажем отношение към проблема и да развием, разбира се, обществена чувствителност към въпроса за кръводаряването. Ето какво още ще видите до края на предаването. Защо е важно ограмотяването, психологическата подкрепа и развитието на спортни и творчески умения за лишените от свобода? Разказваме в рубриката ни «Всичко е лично». Какво можем да научим за историята от старите пощенски картички? Днес в предаването разказваме как едно куче помогна на мъж в неравностойно положение да преоткрие смисъла в живота. И сега продължаваме с авторската ни рубрика «Всичко е лично», в която нашите репортери в цяла България засягат теми, вълнуващи и сюжети, които са им направили силно впечатление. И сега репортерът ни в Пловдив Николай Решинов подига въпроса за лишените от свобода. Затова за хората, които прекарват определен, често дълъг етап от живота си в затворите. Но този път няма да нищим вечния проблем за лошите битови условия и наблъсканите килии, а ще погледнем към това как хората за трешетките могат да учат, да спордуват, да развиват творческите си умения. Все ключови моменти, без които процесът на превъзпитание и подкрепата за връщането в обществото са обречени на провал. Никой не е застрахован и всеки може да бъде на мястото на Иван. Година и 10 месеца бях лишен от свобода. Как описвате времето в затвора? Времето в затвора е спряло. За да не спира времето и лишените от свобода да не потъват в тъмнината на тежкото психическо състояние, е необходимо те да бъдат ангажирани, смятат експертите. Доста затворени и ощетени психически и емоционално и имат нужда да се разтоварят и по този начин да изкарат една част от напрежението, което се натрупва в тях. Димитър е сред преподавателите в Пловдивския затвор. Учебните часове тук протичат както в нормалните училища. Само че първокласниците често са на 30 и повече години. Обучаваме ги от АИБ.
азбука, математика. При тях интересът се обославя от това, че те получават кръчета, което им съдейства за намаляване на присъдата. По тази причина идват, нямат друг избор, така че се и ограмотяват, което пак е нещо. Постигаме резултати по този начин. Работата в затвора понякога е единственото средство, което помага човек да запази психиката и физиката си, казва Иван, който се е занимавал с поддръжка, докато бил лишен от свобода. Но трудът не винаги е достатъчно средство. Вътре трябва да има работа за тях. Не само да стоят по постовите, да се чуят, да правят щуроти и глупости. Иска достатъчно работа. И наистина добри психолози в затвора. Добри психолози. Добрият психолог и педагог обаче може да извади неподозирани заложби и таланти от даден човек и да му даде шанса за личностно развитие. Ето защо е важно и специалистите, които работят с лишените от свобода, да са наистина подготвени, отчитат от Пловдивската фондация Кураж. Те, заедно с партньори от Италия и Финландия, са се наели със сложната задача да се погрижат за наистина високо квалифицирани специалисти, които да помагат на лишените от свобода да се интегрират в обществото, а не да се превръщат в рецидивисти. Важно е хората, които са от тази много силно уязвема група, да имат все пак шанс да се реализират в живота, след като изтърпят наказанието си. Броят на лишените от свобода е много различен между различните държави в Европа. Например, Финландия е една от страните, където този брой е най-нисък и има 50 лишени от свобода на население от 100 000, докато в България два пъти повече. Това до някъде се дължи на система, правосъдната и начина на определяне на наказанието, но също в голяма степен се дължи и на капацитета на институциите за рехабилитация. Защото знаем, че в много от затворите има много голям процент на рецидивност. Тоест, след като освободят затворниците, те само след година-две са отново вътре. 8 години Лилия Секова е водила театрални групи в затвора в Пловдив. Във всеки един от класовете си е откривала по един-двама истински таланти. Казва, че най-важното и основно нещо е първо да спечелиш доверието на човека срещу теб. Лишените от свобода всъщност се справиха изключително добре, защото те са едни нормални хора като нас, които за съжаление са прекрачили по една или друга причина закона, но на всеки може да се случи. Обратната връзка, която съм получавала от тях е от лишени от свобода, които вече са напуснали затвора и бях изненадана, че всъщност много неща са си взели като дисциплина, като начин на разговаряне с други хора, това всъщност да бъдеш малко по... да се поставиш в обувките на другия, малко по-емпатиен. Методът, който Лилия използва, е форум театър. В него актьорите от затвора са разигравали личните си истории, винаги с негативен край. Включването и на публиката обаче обръща сценария и накрая все пак го има щастливия финал. Форум театърът е много въздействащ, много важно средство, което помага изключително много на лишените от свобода. Първо да създадат доверие, контакт помежду си, но и всяка отделна личност да има своето поле на изява. Спортът също допринася за пълноценното ежедневие на затворниците, казва бивш полицай от затвора в италианския град Алесандрия. Днес Маурицио Ардуино се занимава с организирането на спортни дейности и състезания, въпреки трудностите, които среща. Най-трудното е да убедим лишените от свобода да спортуват и да участват в турнири. Но благодарение на треньорите и социалните работници успяваме. Резултатите са на лице. Физическо, но и психическо здраве. В това отношение страната ни вече може да се похвали с добри примери, но има и още много работа за вършене. Много, много, много интересна тема, повдигната от репортерът ни от БНТ Пловдив Ники Решинов, за която му благодарим. Тема и сюжет, които ни напомнят колко е важно да проявяваме грижа, емпатия, съчувствие към по-слабите, грижа, емпатия, съчувствие към уязвимите членове и слоеве на нашето общество, защото и хората, които са осъдени, имат право на прошка, на опрощение, имат право да продължат живота си. Животът продължава и в затвора. А ние продължаваме с история в името на живота и история от каузата ни в подкрепа на бездомните животни на България. Знаете, в тази кауза разказваме и за хората. Хората, които им помагат, и в случая става дума за човек и животно, което помага на човека.
още една вдъхновяваща история в ефира на България в 60 минути. История, която те хваща за гърлото. Срещаме се сега с човек и неговия най-добър приятел. Не само приятел, но и слънцето, любовта, вярата и надеждата в живота му. Човекът се казва Страхил Димитров, който преди години губи напълно зрението си и спада в дълбока депресия от това. Благодарение обаче на едно куче, Барс, Страхил си връща не само надеждата за светлото бъдеще, но и успява да го осъществи и да продължи живота си пълноценно. Тази история разказват Ксения Ангелова и Димитър Балджиев. Страхил Димитров страда от пигментна дегенерация на ретината. Заболяване, което бавно, но необратимо прогресира във времето и уврежда периферното зрение. Изпитанията пред мъжа започват още в рана детска възраст. Когато трябваше да играя с приятели, аз изпитвах огромни затруднения при ритането на топка, криеницата, гоненицата и тези игри. Все едно, може да си го представите, гледам през една тръба и постоянно трябва да правя усилия, да места, да установявам какво има, къде се намирам, какви са нещата около мен. Но все пак се справях и мислех, че така ще си остана за цял живот. Не повярвах на лекарите, че ще ослепея. Но преди 10 години състоянието на Страхил се влошава и той загубва напълно зрението си. Следват най-трудните месеци в живота му, изпълнени със страх и отчаяние. Тогава вече се оплаших и разбрах, че това е края, че просто с тая коварна болест ще наделе и ще остана сляп за цял живот, защото това е нелечимо. Трябваше да обмислям всяка крачка, която правя. Трябваше да внимавам при всяко движение, да запомням всяко място, през което съм минал. Изпаднах в една голяма депресия, която ме затвори в къщи. И точно тогава, в най-непреодолимия мрак, се прокарва лъч светлина. В живота на Страхил се появява Барс, неговият най-добър и верен приятел. Разбрах от медиите, че в София съществува фондация, която се казва Очи на четири лапи, и тази фондация помага на хора слепи като мен, като им осигурява обучени, напълно обучени и безплатни кучета водачи, които да им помагат в придвижванията. Просто и то си ме хареса и аз него и от тогава сме неразделни. Лягай, лигни, горе, лигни. Барс му помага да се справя с ежедневните изпитания, но също така му връща желанието да става сутрин от леглото. Благодарение на четириногия си приятел и дългите разходки навън, Страхи успява да свали 35 кг и да подобри здравословното си състояние. Чувството е превъзходно, чувството е на облегчение, чувството, че получаваш свободата и независимостта и способността сам да се справиш с положението, че можеш да отидеш до всяка точка на града или на селото, без да ангажираш човек, който да те води, че можеш напълно да му се довериш. А докато ходим по маршрутите, той постоянно, едното око му е в моите крака и внимава да не стъпна на криво, да не се спъна в някоя плочка, да не се удара на дърво. Просто той се стреми да ми облегчава всяка крачка. В момента Страхил работи като масажист в Сандански. С благодарност разказва, че и този успех дължи на Барс. Той ми даде хляба в ръцете. Той ми помогна да се усъвършенствам, да се преквалифицирам. С него бяхме една година в Пловдив, завърших и мисля, че станах един много добър масажист, за което съм много благодарен и никога не искам да се разделяме. Днес Страхил приема трудностите с усмивка и силната вяра, че може да се справи с всяко изпитание, защото в мрака вече не се чувства сам. Винаги съм разчитал, че рано или късно ще дойде хубаво време и добро време и за мене. Но затова искам да кажа на хората, които са в неравностойно положение, хората, които са отчаяни, които мислят, че живота за тях вече е свършил, да не се отчаиват. Да не мислят, че това е краят. Трябва да бъдат борбени, трябва да бъдат амбициозни, да имат желанието за промяната. Не всичко е окончателно загубено. Винаги има начин нещата да се променят и да тръгнат към по-добро.
чудни, вдъхновяващи, подкрепещи послания от един човек, който изгубил вярата в живота си с такова драстично събитие, което промяна, което е настъпила в него, и едно куче му е върнала тази вяра. Сюжет, който би трябвало да ни накара да се замислим за това, че кучетата са благородни и умни животни, а не породистите кучета са още по-умни животни. Те са и преди всичко верни и предани на своите стопани. Предателите сме ние. Ние сме тези, които ги изоставяме. Не искам изобщо да споменавам, че ги и изтезаваме, и измъчваме, и задоволяваме долните си човешки страсти. Всъщност състоянието на проблема в България с бездомните кучета, с изхвърлените, с некастрираните, изтормозените и измъчваните, е илюстрация на най-грозната страна на човешката ни природа. Би могло да бъде илюстрация и изражение на най-хубавата страна на човешката ни природа. Нека се учим от тях. Нека бъдем благородни, нека бъдем верни. Не само на хората, но и на животните. Вчера се прибирах от Пловдив и видях във Фейсбук, че на една от бензиностанциите по трасето Бургас посока София е оставен кашон с 7 новородени кученца. Отделени току-що от майка си. Те са почти обречени на смърт, защото те имат нужда от храна няколко пъти на ден, мляко, имат нужда да сучат, имат нужда от топлина, имат нужда от хигиени условия, за да оцелеят, и тези първи часове са решаващи. Някой обаче, след като кучето му, вероятно в двора на Синджир, е родило, защото не е кастрирано, просто ги е събрал и ги е пуснал в един кашон на бензиностанцията, без изобщо да носи отговорност по-нататък за този живот. Нека отговаряме, нека бъдем отговорни към живота във всичките му форми. Като казвам това, България в 60 минути уважава живота във всичките му форми. И за това показваме историите от кампанията ни, каузата ни бездомничета. Сега отново се връщаме към датата 25 март. Благовещение, голям празник, но и световен ден на пощенските картички. Има подредени много интересни стари пощенски картички в музей Кръстата казарма във Видин. Една от емблематичните сгради на града е това. Какви истории разказват старите пощенски картички? Вижте в репортажа на Анжела Каменова и оператора Станислав Калинов. Най-старите пощенски картички с изгледи от Видин и Белоградчик в изложбата са на повече от 120 години. Всичките са пътували до различни получатели преди да станат част от колекцията на историка Ваня Ставрева. Началото на издаването на картички в България, смята се, че първата илюстрована пощенска картичка е издадена 1892 година. Най-ранните картички, които аз успях да издиряк, са издавани в самия край на 19 век и в самото начало на 20 век. Едни на пръв поглед обикновени изгледи ни разказват за миналото, обяснява историкът. На мен ми направи впечатление, че емблематичната за Видин баба Вида присъства в сериите от картички и издавани за града, но акцента е другаде, върху новите сгради, върху новите улици, появата на автомобилите в града. И според мен издателите им са търсили един друг ефект, да представят Видин като един модернизиращ се, европеизиращ се град. В началото на 20 век издателите били същевременно фотографи или книжари. От столичните издатели има цяла серия картички, които са подписани с едни инициали ИКБ. Всъщност това е Иван Кузманов, Божинов. Ще откроя още един много плодовит като творчество издател на картички от Белоградчик, Никола Савчев. Неговите картички и в известна степен са много близки до това, което днес наричаме фотожурналистика. Той не набляга толкова на изгледите от скалите и от града, колкото на хората. Картички са издавани дори от базирания в Белоградчик 15-ти пехотен ломски полк. И си мисля, че точно на този полк там придава този аристократизъм, за който говорих. Понякога дори от пощенските клейма разбираме за важни събития. Пък една специална за мен картичка е пътувала
през 1918, датиране на 17 октомври 1918 година, с изкът от Белоградчик, пътувала до Алжир, свързана пряко с френската окупация на тази част от България след подписването на Солунското примирие през 1918 година. Връща ги към тези доста тежки за България години. На посетителите изложбата дава един нов поглед към познати места и сгради. Много интересна изложба и в исторически, и в художествен смисъл, защото показва повечето от нещата, които ги знаем в съвремието, ги виждаме, как са изглеждали преди 100 години. Ще бъде много интересно за по-малото поколение, които дори не знаят какво е това пощенска картичка. Картичките с изгледи, печатите и посланията върху тях са ценни за историята. Аз ги възприемам като архивни документи за миналото на нашия край, на Видин и на Белоградчик, като един отпечатък на това, което е било и което ние трябва да съхраним, да предадем на бъдещите поколения. Пощенските картички от колекцията и разказите за тях са събрани в книга, която вече излезе от печат. След минути ще ви покажем огромни букви, изработени от войнишки каски, така че изчакайте ни. Огромни букви от войнишки каски изработи скулптурът Антон Урдъжиев по поръчка на кмета на село Завърто. Той се казва пък Валентин Черпоков. С тях ще се изпише думата мир до вече поставения паметник гълъб на мира край Родопското село, разказва Величка Петкова. Буквите са с височина около 5 метра. Те се явяват финал на композицията, започната преди 2 години. Първо изработихме гълъба, след това и този надпис, който ще стои там и вече ще бъде един завършен така проект. Беше голямо попадение, голям отзвук. Значи, трябва да ви кажа, че много туристи от целия свят идваха да го видят това нещо, понеже е актуално сега, знаете, с това, което се случва по целия свят. Завършка беше, че аз, което исках да направя, да напишем мир до точно до този гълъб. Кметът е обиколил цялата страна, за да събере войнишките каски, от които са изработени гълъба и буквите. Носи е по-малко на скулптура тук и той прави. Носи е по-малко, носи, защото много трудно. Ние по поделенията вече няма. Хорево, тук събираме 5, там 10, да, 320 каски намерихме. Каските доста трудно се обработват. Да, доста трудно се обработват и се правят, и се прави форма с тях, защото те са много специфични, но успяхме и мисля, че добре се справихме. Предстои буквите да бъдат монтирани. Надписът ще бъде открит официално на 9 май, когато се отбелязват 79 години от края на Втората световна война и Единят на Европа. Основното послание, което е ние мир. Това е вълшебната думичка, това е думичката, която ще спаси света, ще спаси нашата държава, ще спаси общините. Миналата година правихме фестивал на мира. Пак ще го правим това нещо. Ще пускаме 79 гълба. За откриването на скулптурния ансамбъл край Забърдо, кметът Валентин Черпоков смята да покани лидерите на всички партии в парламента, за да ги призове за единение в името на България. Да, хората искат мир, обаче държавниците очевидно мислят по друг начин. Така че надеждата ни е в децата, които са бъдещи държавници. Затова се срещаме с тях и с техния сърцат учител по история. Децата са от училище Пенчо Семов Габрово и ни провокират да обърнем поглед към войната и отзвука и в детското съзнание. Всичко започва с рисунка в една ученическа тетрадка, която учителят забелязва и успява да мотивира децата да нарисуват емоциите си. Така преди дни в училището беше открита цяла изложба, заглавена «Не пренясайте войната от вашите умове в нашите сърца». Зорница Илиева е там сега, за да бе препредаде тези послания. Надявам се да ни развълнуват всички нас, защото от нашата осъзнатост зависи как ще продължи живота ни и дали изобщо ще го има. Зори, здравей! Здравейте отново. Всъщност, за пореден път
Аз на себе си доказах, че всички деца са много талантливи и много умни от нас, възрастните, от родителите и от учители, като господин Велинов. Ето, здравейте! Да ви стисна ръката и да ви поздравя. Това са учениците, авторите на изложбата и учениците от професионалната гимназия по туризъм в Габрово. Нямаме време направо да ви кажа, ето и тази тетрадка. Няма да я разгръщаме пред камерата, но в нея, докато момичето е слушало уроците ви по история, е и рисувало портрети вътре и това ви вдъхновява. Точно така. Тетрадката е на Христа, която е до мен. Преглеждайки периодично тетрадките на децата, в случая нейната, попаднах на много вдъхновяващи рисунки на български крепости, на български царе, на известни личности от историята, за които учим в часовете. И това провокира в мен желанието да дам възможност на децата да се изявят. Това е едно от любимите ми начинания като учител, да давам възможност за извън класова, извън учебна инициатива. И така започна всичко и направихте една наистина много разтърсваща е тази изложба. Децата не могат да повярвам, че учат в гимназия по туризъм. Те са художници. Страхотни плакати са страхотни послания. Това е твоята тетрадка. Кажи ми ти какво нарисува и какво е твоето послание. Наистина ли новините, информацията, всичко, което виждаме за войната, влиза директно във вашите сърца и сте провокирани да излезе по този начин разтърсващ? Да, ние искаме да покажем на хората, всъщност, когато видят нашите картини, не само да ги погледнат, а наистина да се замислят и да им въздейства, че трябва да има мир и хармония. Но няма в момента. Поне в България хубавата новина е, че само гледаме по телевизията за войната. Ти какво ще добавиш? Искам да кажа, че според мен трябва да погледнат картините през нашите очи, да се замислят за всичко, което правят хората и да вярват, че всичко е възможно, стига да го искат. Какви послания можем днес на този хубав ден да отправим? Гледат ни в момента сигурно и политиците, и учителите, родителите ви. Какво трябва да знаят от вашите уста на благовещение? Според мен лично днес е един много прекрасен празник и аз бих казала, че трябва да ценим повече родителите си, майка си и че наистина трябва да се замислим, за да може по света да няма толкова убийства, насилие, жестокост, а да има мир и любов. Кажете ми, вашия учител господин Велинов ли стои в основата да вашия талант да бъде показан по този начин, да бъдете провокирани и то в час по история? Да, точно така. Господинът е изключително добър с нас. Иска да покаже най-добрите ни качества и очевидно го прави и го показва. Той е един страхотен човек и изключително много му благодарим. И сега вижте и неговите колеги как се изказаха. Образа на българския учител, който намира начина да покаже колко талантливи, да покаже на самите деца колко са талантливи. Вижте. При нас Венци Велинов разгръща своя талант и провокира децата по нестандартен начин да правят различни от обичайните неща. Неговата провокация в момента е учене чрез преживяване. Толкова необходимо в съвременния дигитален свят да се случи нещо ново и резултата е пократителен. Виждате, докосна всички гости, ученици, учители, колеги. Той успява да докосне младия човек, да го провокира в неговите часове и да ги накара децата да мислят по един нов начин за нашето общество. Няколко думи за подхода и за начина на работа на вашия колега по история и цивилизация. Той е вдъхновител, той е будител, той е пример за всички нас, за всеки един ден. Той прави всичко с любов и го пренася на нашите деца. Тоест, заразно е доброто, което прави и то се отразява на неговата работа и на нашите деца. Господин Велинов, много хубави думи казаха колегите ви за вас. Искам да ви попитам, толкова ли дълбоко тези зловещи новини за войната попиват в съзнанието и в сърцата на нашите деца? Какво вие разбрахте за детското съзнание? Осъзнах, че тези деца, които ние привидно разглеждаме като едно поколение, което изкарва живота си на телефоните, често ги обвиняваме за това, че са
недостатъчно любознателни, недостатъчно активни, когато бръкнеш под повърхността на това нещо. Както аз успях чрез тази моя инициатива, виждаш едни млади хора, които виждат много по-надалеч от по-голямата част от нас, възрастните. Сега нашите зрители виждат тази изложба. Аз ще покажа нещо, което мене ме разтърси. Вижте, едно дете как вижда войната. Как вижда войната. Какво още ви казаха децата, докато работихте върху този проект? Много ли е това насилие, което директно влиза в техните сърца? Не само войната. Така е. Много е. И много ги безпокои, много ги тревожи. Те успяха да научат и мен на някои неща, като например, че войната не е единствено отсъствие на конфликти. Войната е един огромен недостиг на любов, един огромен недостиг на състрадателност, на съпричастност, на взаимност. Това го научих от тях, да. За което им благодаря. И аз много ви благодаря. Последно, момчета, само кажете една дума на финал, в днешния хубав празник. Ами, аз бих искал да кажа нещо мъдро от човек, а то, че писалката е по-силна от оръжието, в нашия случай, че четката е по-силна от оръжията. Да. И мисля, че може да се види от всичко това, което сме направили. Благодаря ви. Благодаря ви, деца. Благодаря ви от цялото сърце. Това е на днешното благовещение от нашите деца за нашите сърца. И с тези благи думи, нека да ги оставим да отзвучават в сърцата и в умовете ни и да завършим предаването с мисълта за благостта в човешката природа. До утре в 5 без 5.